Здравейте, уважаеми приятели! Ние сме във вътрешното крило, мястото за срещи на Инер клуб Варна Марина. Днес ще си говорим за превенцията и защита от насилието над жени във връзка с кампанията Orange the World на ООН. Наши събеседници са Петя Иванова, юрист по образование, експерт в сферата на превенцията на рисковото поведение от 20 години. В периода 2009-2015 е и секретар на местната комисия с борба с трафика на хора във Варна. Марта Дякова, учредител на Сдружение МОС в Белгия, което осигурява междукултурно посредничество и застъпничество при конфликти и дискриминация. Член е и на управителния съвет в Центъра за обществено благо в провинция Източен Барбанд, Белгия. Преди да влезем в разговора по същество, ще дам думата на нашия президент Албена, за да ни разкаже как възниква идеята за кампанията срещу насилието над жени. Здравейте! Кампанията е по инициатива на ООН, която мисля, че стартира 81 година или 80-те години и е свързана точно с датата 25 ноември, тъй като на тази дата през 1960 година са убити 3 сестри от Доминиканската република, от тогавашния диктатор Трухилио. Убити са по особено жесток начин, въпреки че е инсценирано убийството като падане в пропаста. Има следи, които водят до това, че не е инцидент. И така се подема инициативата денят да бъде обявен като Международен ден за борба срещу насилието над жени. Кампанията продължава до 10 декември, като края на кампанията е деня в Международния ден, който отбелязват за борба за защита на човешките права. И този ден, 25 ноември, се отбелязва като ден за борба срещу насилието, който е който е насочен към повишаване осведомеността на населението относно всички проблеми, свързани с насилието над жени. Да дадем думата на нашите събеседници и гости. Интересно е да знаем, Петя, дали има социална прослойка, която или пък възрастова група, която е защитена от насилие. Да кажа добър вечер и от мен. За съжаление, статистиката на Световната здравна организация сочи, че всяка трета жена е застрашена от домашно насилие и всъщност дома се явява едно от местата, в което жените са най-застрашени. Което само по себе си дава, според мен, и отговор на въпроса има ли такива жени, които са защитени. За съжаление, според мен не. Тъй като и самия процес на привличане на жената като партньор от мъжът насилник в случая, както казах, не е събитие, то е процес и е обвързан с много действия от страна на насилника, които привличат жертвата и я задържат дълго време в тази ситуация. Вие знаете, че в голяма степен профилът на насилникът е свързан с нарцистична природа, която от своя страна действа на жената по няколко начина. Има няколко етапа на въвличане, да го кажа най-простичко. Започват с ухажването, с любовния период, с момента на еуфория. Много бързо тези мъже искат да осъществят контрол, много бързо искат връзката да премине на следващ етап. Следват в голяма част от случаите много
ситуации, в които жената бива поставена в ситуация на унижение, с леки подхвърляния, с обиди, с вербално насилие. И съответно идва и момента, в който преди да се премине как да кажа, насилието в чистата му форма, има и момента, в който я обезценява. Всъщност, може би това е един от важните моменти в този процес, е именно момента, в който и казва, ти си въобразяваш, не съм имал предвид това, твърде силно и бурно реагираш на тези неща са съвсем в реда на нещата и това поставя жената в ситуация, в която тя започва да се съмнява в себе си и в способностите си да оценява ситуацията и онзи първи момент на влюбване и на еуфория всъщност я задържа в тази ситуация на насилие, дори и в случаите, в които не говорим за тежко физическо насилие, а за другите форми, които много често, за съжаление, се пренебрегват, именно вербалното насилие, изолацията, дигиталното насилие, контрола върху жените. В нашето общество много често това се пренебрегва и се смята за норма и нещо, което жената трябва да търпи. А има ли шанс, примерно, ако имаш добро образование, да си защитен от насилие? В повечето случаи в профила на жертвите излиза на преден план това, че това са жени, които имат потребност от закрила. В този контекст, като казвам закрила, тази закрила си я представете като грижа, като обич, като семейство, като стабилност. За съжаление не се получава това, даже напротив. Някои от изследванията сочат, че всъщност нарцисистите търсят жени, които са силни, жени, които с които могат да се представят в обществото и да се гордеят с тях. В същото време жени, които са емпатични, т.е. могат да прощават, могат да кажат, той сега беше много уморен, затова така реагира, той сега му е много натоварен, затова така постъпи или пък аз, ако се държа по определен начин, ще го променя и той заради мен ще се промени. Така че, за съжаление, не смятам, че образованието е гаранция за това, че може една жена да бъде защитена. Разбира се, колкото повече знаем, колкото повече сме информирани, толкова по-лесно бихме могли да забележим червените лампички за нечие поведение, което не е най-общо казано в реда на нещата. Знаете ли, в трафика на хора много често начинът, по който момичетата биват трафикирани, всъщност не е този насилствен начин и отвличанията, които сме гледали по филмите и си представяме човек и трафик на хора. Напротив, най-често се използва метода Loverboy, а именно чрез любовна връзка да въвлекат жената в ситуация на експлоатация. Да. Марта, защо според теб жените жертви на насилие мълчат? Това са... Да, първо, здравейте. Причините преди всичко е страх. На първо място те се страхуват от насилника, страхуват се от това какво ще кажат хората. Може би в същото време и се надяват, поне в началото на подобна връзка, си мислят, то не е чак толкова лошо, може би аз наистина почнах да правя, както и ти каза, нещо лошо съм направила, вината сигурно е в мене. И след това има още един момент при такъв тип мъже, те влизат в ролята на жертва. И чрез тази роля на жертва те се опитват да манипулират жената и да й дава шанс, че да я кара да си мисли, че тя ако направи повече усилия, може да му помогне на този човек да се промени, да бъде по-щастлив и така нататък. В същото време не трябва да се забравя, че тези хора наистина са жертва в повечето случаи. Като малки са израснали в подобни семейства, имат някакви травми от детинство. И да, така е, те наистина имат нужда от грижа, от помощ. И понякога жената си мисли, аз съм човека, който го познава доста добре и може да му помогне на този човек. За съжаление не е така. Тези хора имат психически проблеми, те имат нужда от специалист. И жената до тях в повечето случаи
се превръща в жертва, а не в техен спасител. Той жертва себе си, за да ги спаси. И така, просто има това ли са... някакъв елемент на стигма, в смисъл и срам, освен страх и срам? Абсолютно. Да. Да, абсолютно. И това идва, нали, какво ще кажат хората, семейството ми, приятелите ми. Има и още един момент, че насилника успява... Това обикновено са много шармантни хора, много шармантни мъже. В случая говорим за мъже най-вече, въпреки че може и в обратния случай да бъде жената да е насилник над мъжа. И те са обикновено хора, които имат добри обществени позиции, много познати, в някои случаи могат да бъдат на определени политически постове, действително или бизнесмени, така, с позиция хора. И хората, партньорите, останалите техни познати, изобщо не могат да си представят, че тези хора вкъщи упражняват насилие. И в този случай е много трудно да повярват на една жена, която, особено пък ако и по-дълго време е живяла с този човек, в един момент, ако почне да се оплаква и казва ми, аз имам такъв проблем, той така се държи с мен и така и така и така. И обикновено тези хора казват, ти преиграваш. Или той не е такъв човек, аз не го познавам като такъв. Той винаги е толкова чаровен, усмихнат, винаги е готов тук с нас да помогне, включва се в кампании и така нататък, не е възможно. Да, в тази връзка, във връзка с продължението да попитам Петя, какви са най-честите причини жените да напускат такива мъже? За съжаление, в повечето случаи жените предприемат тази крачка, когато насилието вече е станало сериозно. Вече говорим за тежки форми на физическо насилие. Тук искам да кажа, че в контекста на моето представяне 20 години превенция на рисковото поведение, аз работя в община Варна дирекция превенции. Ние работим основно с деца, но разбира се, покрай децата неизбежно работим и с семействата и с жените, съответно майки. И другият много често срещан случай, може би, не знам, и Марта ще помоля след това да сподели, е когато детето е застрашено. Когато видят, че има пряка опасност за детето, тогава стават по-смели в решението си, защото това, което преди малко беше посочено от нея, че се страхуват, че се срамуват, че смятат, че могат да го спасят, са причините, които ги карат да останат. Но детето всъщност е това, което ги изважда. За съжаление, в такива ситуации, дори детето да не е било пряко обект на физическото насилие, но да е присъствало, това по закона, вярвам, че и по моя ще така, го превръща в жертва на насилие. Марта, възможно ли е детето да се явява както катализатор за напускането, така и да бъде и причина пък за оставането? Да, именно много така, аз имам контакти с жени, които избират да останат, защото, казваме, той все пак е баща на детето, на децата или детето. Освен всичко друго, те не вярват в себе си, че могат да се справят икономически без този човек. И лошия вариант е, когато те се страхуват, че този човек ще използва всичко, за да вземе това дете и те да бъдат лишени от майчински права. И това действително се случва в Белгия, защото по презумпция деца родени в Белгия. Много трудно, ако майката е от друга държава и казва, аз съм жертва на домашно насилие, искам да се тръгна от тук, да се прибера при родителите в моята държава, там ще се чувства подкрепена
и ще си устрои живота, се оказва, че не е възможно да се тръгне, защото детето има белгийско гражданство или двойно гражданство. Дори да има двойно гражданство, белгийското, особено на територията на Белгия, има предимство. И тези жени де-факто стават заложници на ситуацията. Те трябва да останат в държавата. Не може детето, съда не разрешава детето да напусне държавата. И те просто, дори да искат, не могат да се приберат в родината си. В допълнение на това, което казваш, Хагската конвенция, която е за връщане на децата, особено при международни отношения българин-чужденец, всъщност там водещо е постоянния адрес на детето, т.е. къде е регистрирано детето. И ако то е регистрирано в случая в Белгия или в друга държава, по искане на единия родител, независимо от взаимоотношенията на родителите, дали са били брачни или са живели в фактическо съжителство, ще го връщат автоматично. Тук съда не се произнася по същество, се произнася единствено и само за завръщането. По същество се гледа вече на място, ако има съдебни действия. Тоест, ако има домашно насилие, тази жена се обади и потърси закрила и вземе детето и отиде в защитен дом, де-факто съда може да каже, да, обаче той има дом, има баща там и детето да бъде върнато при бащата. По-различна е ситуацията в България, ако приемем варианта, в който и двамата родители са българи. В момента, в който има установено насилие, ако жената попадне в кризисен център, детето се конституира също като жертва на насилие, защото е било свидетел на това и се настанява заедно с нея. И тук вече съдебните положения са малко по-различни. Това, което научих в последната седмица, за мен е ново и смятам полезно, е, че вече имаме кризисни центрове, които са прибегнали до обучения по медиация, за да могат всъщност да установяват здрава комуникация с бащата, защото имаме ситуации, в които майката е била обект на насилие, детето не. И връзката баща-дете следва да продължи, но как се случва това на практика? Изключително труден процес и всъщност се върви в тази посока да бъдат обучени този тип специалисти, да успяват да водят комуникацията между страните, така че да е полезна за детето, защото казуси хора много пъстри, казуси много, ако навлезем в казуистиката, ще излязат много и различни ситуации. И в този смисъл, на мене пак ми се иска да се върнем и към началото, което казахме далеч, когато говорим за домашно насилие, не бива да се спираме единствено и само на явното тежко физическо насилие, когато вече жените са настанени, а по-скоро да обърнем внимание на това, че има и друг вид контрол, който е нездрав и който не бива да се случва. За вербалното насилие, за унижението, отново се връща на дигиталния контрол и на икономическото влияние, за което спомена по-рано. Аз много се радвам да го чуя това за новия подход, който има в България и това всъщност се прави в Белгия от години. Този център за обществено благо, 11 такива има в цяла Белгия и всъщност този, където аз съм управител на съвет, към него има освен кризисни центрове и приюти за бездомни и така нататък. Едно от нещата, което прави и има, е специално място за срещи между родителя и детето. Това са специални места, със специална процедура. Ако майката е настанена в такъв дом, тя води детето в определен час с специален медиатор. Там идва бащата, всъщност бащата предварително отива там половин час по-рано, тя идва, води детето, оставя го, той има времето с детето, това са специални центрове, оборудвани така че за деца на различна възраст, да се чувстват комфортно и да имат своето време баща-дете или майка-дете също, нали? Не само с родителя с детето. След като приключи оговорения час, според възрастта на децата и според казуса с въпросния баща, ако ситуацията ако той се държи добре с детето, могат да прекарват дори понякога и навън да се излезат, да се разходят или нещо друго. И от възрастта на детето зависи, но както и да е, въпросът е, че в тези центрове
те са именно това място, където всеки родител, в крайна сметка, всяко дете има право на родители. Оттам се изглежда интереса всъщност на детето. Всяко дете има право на контакт с родителя, и майката, и с бащата. И това, че има конфликт между майката и бащата, не означава, че детето няма правото да бъде с други родители. На мен ми се поражда един въпрос в тази връзка. Когато има такива срещи между бащата и детето или децата, присъства ли някой на тези срещи, защото те, ако са във възраст, в която могат да бъдат манипулирани, кажи на майка си, че много я обичам, могат да започнат да обработват в кавички майката, да станат пак едно семейство. Да, там винаги има дежурен Ще ти каза, че ако се държи добре, а той видимо може. Да, зависи от ситуацията. Да. Нали? Но в повечето случаи това е нали, специално място, специален център, така, как да кажа, разделена стаи, с наистина много комфортно направено. Даже могат да си готвят заедно, просто като едно апартаментче. И дали, с определени часове те могат да прекарат това време заедно, но там винаги има човек от центъра, който това му е работата, отговорник на тази приемна за срещи с деца. Включително, ако жената е настанена в защитен дом, бащата, насилието е толкова сериозно, че бащата е в затвора, майката е длъжна да води детето в подобна стая. Има към всеки затвор, не знам в България дали има, но в затворите има такива специални стаи за свиждания нали, с децата, и майката е задължена да води там на определения от съда период детето в затвора, за да има контакт с бащата. И в тази връзка как протича ежедневието в един защитен дом на самите жертви на насилие? Те изолирани ли са от света? Ако говорим действително за защитения дом. В самия защитен дом. Защото има различни, има и които са с отворен достъп центрове за жени, които са в трудна ситуация, но тези, които действително са заплашени по един или друг начин. Накратко казано, първо приема там става след като има разговор с хората, човек, който работи в дома и поеме въпросния клиент. Има първо разговор, за да се установи цялата ситуация, изобщо как здравословно състояние, също психическото състояние на жертвата. И обикновено се дава един период от около 2 седмици, в който тя да може да се отпусне и да се така адаптира към новата ситуация. В този период има срещи, разговори, дома представя, хората в дома предоставят и те всъщност правят контакта с адвокати, с полиция, с различни служби, включително преводачи, тъй като тези домове в Белгия, точно за които говоря, са с таен адрес. В повечето случаи преводачите трябва или да са така доказани преводачи, на които може да се има доверие, или се използва телефонен превод, ако са чужденци. Да. И всъщност те помагат също, хората биват подпомогнати също да направят контакта с службите за заетост, защото много от тези жени нямат работа, или пък ако в Белгия специално са доста чужденци, ако трябва да започнат да учат език, т.е. образование, работа, просто те биват срока е 6 месеца. Да работят. Така, значи обикновено, пак казвам, това са с таен адрес и жените, ако са от Антверпен, да кажем, от единия край на Белгия, биват настанявани в дом в другия край на Белгия. Тоест шанса да бъдат намерени
просто на нула. Да, минимизиран. Така че те имат някакъв комфорт. Разбира се, майката, ако майка с деца, майката си води децата на училище. Училищата намират се веднага места за децата в съвсем наблизо до дома. Водят се децата на училище. Да, те не са затворени като в затвор, имат право да излизат, но разбира се, има много стриктни правила за безопасност, които трябва да се спазват. Например, ако се използва автобус, нямат право да слизат или да се качват от най-близката спирка, дори тя да е пред дома. Mm-hmm. Трябва предна или следваща спирка и да вървят пеша, за да не могат да видят, ако биват проследявани от някой. Освен всичко друго, има забрана на ползване на стари пароли за Wi-Fi и така нататък, за да не биват проследени по някакъв начин. Въобще Фейсбук, също локация на телефона задължително трябва да бъде изключена на компютри и така нататък. Има си специалисти също, специалист, който отговаря за дигиталната безопасност. Ако искат да ползват компютър, там си има местна мрежа, локална мрежа в дома и защитена, така че може да се ползва. И да, преди всичко трябва да се мисли за безопасността. Ако някои от жените нарушават този правилник на безопасност, съответно биват отпратени. А иначе ежедневието определено не можеш да скучаеш. Пак казвам, ти се грижиш за децата си, ако си с деца там. Съответно има разпределение на задачите. Жените там почистват помещенията, т.е. чистят бани, тоалетни. Просто се поддържа както в една къща. Всеки в къща си чисти. Така че готвят задължително, да. Всеки ден готви различна жена, което означава, че трябва да отидем на пазарува за 20 човека, например. И в повечето случаи има хора, които един не яде месо, другия не яде халал, примерно е с друга религия, е така специално, така че сутрин има оперативка в 9 часа, сядат, говорят, правят план за деня, в който всеки казва какви срещи, какви задачи има, защото това също е много важно. Те в момента са едно семейство и те трябва да знаят кой къде е. И ако ти не се върнеш в определения час, съответно веднага звънят на отговорника на дома и казва 6 часа, например, всеки трябва да дойде на вечеря, да седне 12 часа, се обядва заедно, има някакви такива часове. И ако някой се забави, трябва да каже, че ще се забави, да предупреди, защото при едно забавяне никой не знае какво се е случило. Да. Петя, какво можем да кажем на хората, които вярват, че ако беше толкова лошо, тя би го напуснала? Всъщност това е голямата битка, която ни предстои на нас като експерти и изобщо като жени. И тя е да променим тази нагласа, че тя се го заслужава, че щом стои там, значи не е толкова лошо, защото всички тези... Или тя си го е избрала. И точно така, тя си го е избрала, защото всички тези неща, които казахме по-рано и за него, и за нея, са причините тя да остане. Да. Никой не иска да му се случват лоши неща и в никой случай никой не заслужава да му се случват лоши неща. И всъщност имаме задача, като започнем от това, от близкия ни кръг, от семействата ни. Аз много харесвам този цитат, че света се променя тогава, когато възпитаваме децата си правилно. И аз като майка на 2 момчета съм поела много отговорно тази мисия да ги направя достойни мъже и смятам, че е редно за нас като родители първо да кажем кое е редно и кое е нередно. И всъщност има една такава тенденция при момичетата да търпят, пък момчетата да са малко по-закриляни, което трябва да преодолеем като общество. Имаме една такава нагласа малко да си затваряме очите за това, какво става в другия дом. Или даже и да имаме ясни индикации, че нещо се случва. По-скоро предпочитаме да погледнем настрани, което също дава пространство това насилие да се случва във всичките му тези тежки форми, за които говорим.
Тук в продължение на това, което каза ти, искам да споделя само за да се знае, че във Варна всъщност ние сме един от градовете, където можем да потърсим помощ и можем да намерим закрила. За съжаление, не всички населени места са така. Доста от тях са ограничени, но пък тук има Организация за защита на насилието над жени, Фондация СОС Семейство в риск. Аз разбрах от Албена, че имате амбиция да поканите нейния председател Ана Николова, който приветствам и смятам, че ще бъде много полезно на вашата инициатива. Да, и ще оставим координати и телефони под видеото. Да. На територията на града ние имаме всъщност кризисен център за жени и деца, жертви на домашно насилие. Имаме приют за жертви на трафик на хора. Там обичайно има на принципа на защитеното жилище, за което спомена. Абсолютно по същия начин. Прави се интервю, прави се оценка на риска и се преценява жената дали има потребност да бъде назначена в кризисния център, който е една идея по-малко таен, или приюта, който пък съвсем никой не му знае адреса. И отделно от това, защото, както казах, хора пъстри, казуси много, има и възможност да се получава безплатна психологическа и юридическа подкрепа на жени, претърпели насилие. Това е много важно да се знае. И извън резидентна програма. Тоест, жената може да няма потребност да бъде настанена, но да има нужда от такъв тип подкрепа. Има дневен център, в който може да отиде и да получи такава помощ. Така че на територията на нашия град имаме възможност да получим помощ. И в допълнение, надявам се, действително това, което си говорим днес, да бъде полезно и за хората, които ще ни гледат, но тук е момента да кажа, че всъщност кризисният център не е само за жители на Варна. Всяка жена, независимо от нейното местожителство, може да се възползва при същите условия, т.е. безплатно настаняване, икономическа и юридическа помощ на място в кризисния център. Няма да казвам телефона, защото казахте, че ще го изпишете. Мисля, че беше 052 607 699, дано да не го бъркам, но коректно ще бъде написан. Да, всички координати за връзка и за помощ на жертви ще бъдат изписани под видеото. А какво всъщност може да направи всеки от нас, когато види, разбере за признаци на насилие? Какви думи не трябва да казваме на една жертва и какви думи, примерно, трябва да кажем според вас? Аз като говореше точно за това си мислех, че всъщност най-важното нещо е този човек да се чувства подкрепен. Да чувства, че има някой, който разбира ситуацията му, не го упреква допълнително, не натежава тази ситуация допълнително. Той е достатъчно виновен се чувства, особено ако има деца, че трябва да живеят по този начин. Така че тази подкрепа в Белгия също в този център, с който аз съм свързана де-факто, също има психолог, има медиатор, включително се прави и за преди да е станало толкова лошо, така да кажем, могат да седнат като двойка и да се опитат да решат проблема и ако наистина не може да бъде разрешен по един съвсем спокоен начин, да се намери вариант майката или бащата да излязат от жилището, преди да се е стигнало въобще до центъра и до болница. Нали? Така че много е важно да знаят хората, че има такова място, където могат да отидат и просто да говорят за това какво се случва в дома им. Всички ние като съседи винаги можем аз лично го правя, имам такива съседки, които са в подобна ситуация. Просто да попиташ как си, мога ли да направя нещо за тебе. Понякога дори просто да вземеш децата и да отидеш с тях на парзалката. Нали, аз съм го правила това нещо. Просто за да можем да покажем на тези деца, че или да ги каниш заедно с други деца, да бъдат с твоите деца и на различни мероприятия, просто да присъстват, за да видят, че живота може да бъде хубав,
че любовта е навсякъде. Това, че в тяхното семейство е по друг начин, не е навсякъде така. Това всъщност си мисля, че е и най-важната ни мисия. Наистина, защото децата в подобни семейства биват страшно ограничени. Такъв родител не разрешава на чужди хора, приятелки или на майката, или на децата да идва вкъщи, защото не иска да се види, да се чуе, изобщо това е като един затвор. Да, по-лесно ги контролира по този начин. Те единствено могат да ходят на училище или на работа и след това точно определения час трябва да са си вкъщи. Така че те биват изолирани по един такъв начин и наистина тези деца израстват без да имат представа какво означава истинска любов и едно разбирателство в семейството. Така че ако ние познаваме такива семейства, можем да се опитваме да ги каним на различни... Тогава идва въпроса, ние като приятели, като съседи на такова семейство и влизайки, нали, давайки покана, да кажем, към децата за мероприятие, ще бъдем ли застрашени от насилника също? Това ли? Обичайно това, което и Марта спомена по-рано, те са в общността си изглеждат добре. Да. Това може би е един от инструментите за влияние, защото казахме различни форми на насилие, съответно, говорейки за насилника, е възможно и има ситуации, в които забележка от негов приятел, това, което правиш, не е добре. Трябва да го промениш, да е действително причина той да си даде сметка, че е нормализирал поведение, което е агресивно и да се опита да се поправи. Това е много положителен сигнал. Затова общността не е без значение. Затова казвам, че всъщност ние като хора заедно сме в състояние действително да повлияем. Но, пак казвам, по една или друга причина по-лесно, може би, или за да не се скараме, да не се бъркаме, то всяко семейство се знае, някакси в по-голямата част от случаите се избира пасивно поведение. Да. А как можем да помогнем на самите центрове като доброволна дейност? Като доброволци, можем ли да се включим и изобщо това би ли било полезно за тях? Според мен това могат да го кажат експертите, които работят, специалистите, които работят в центровете. Вярвам, че всеки един доброволец, всеки един от нас би могъл да помогне със своята експертиза, със своето участие, включително и да не е специалист в точно тази сфера, в която работи центъра, би могъл да осигури подкрепа по един или по друг начин, но какъв вече е въпрос, според мен, който трябва да се адресира директно към организацията, която вярвам пък ще се сподели потребностите, защото не мога да кажа, че не има, като всеки един закон, разбира се, има пропуски, но има структура създадена и отново тук искам да кажа, че във Варна, може би защото ние сме един от големите градове в България, но пък не чак толкова голям. Хората, работещи в тази сфера, се познаваме. И тук искаме и другите институции да отбележа включително. Говорим за съд, прокуратура, за полиция. Това са хора, които разпознават организацията, предоставяща помощ и другите неправителствени организации, които работят. Нас като община, социалните структури, да отдела за закрила на детето. И когато се работи по случай, се случват нещата бързо, защото пак казвам, тези лични взаимоотношения, които имаме, факта, че се познаваме, помагат на процеса просто да върви по-бързо. Варна има такава професионална мрежа, институционална мрежа, която работи в полза на хората. Да. Как е в Белгия? Там има ли доброволци, които се... В центъра, да. В центъра, където аз съм ангажирана, той е всъщност провинциален град в Любен. Там е центъра и има регионални центрове в още 4 града.
тази структура, де факто в тази организация работят над 200 човека и над 180 доброволци. Тоест, долу-горе 50 на 50 работата е разпределена между доброволците и между хората, които заети като на трудова дейност. Така че, но като цяло Белгия е страната, може би, с най-много нестопански организации и като казвам нестопански организации, това е включително граждански организации и доброволна дейност. Просто по много хубав начин е регулирано това закона, включително и право за обезщетение. Това не е за плащане на доброволната дейност, но възстановяване на разходи, които са направени и така нататък. Има си система, по която доброволческата дейност бива също разходите възстановяване, да го кажа така, бива стимулирана. Така че и хората го чувстват, доброволната дейност се чувстват като необходимост. Да. Особено хора, които по някаква причина по-рано трябва да се пенсионират по някакво заболяване или нещо друго. Те все пак може да са инвалиди за нещо, но това не ги прави абсолютни инвалиди. Те могат да бъдат полезни, тяхната експертиза може да бъде полезна на други хора. И много пъти хора, които работят на намалено работно време поради някакво заболяване, в останалото време от седмицата те правят доброволна дейност. Да. Така че гражданското общество, такова каквото е изградено в Белгия, определено допринася страшно много за вдигане на самосъзнанието и много ми се иска, честно казано, в България да го видят това също. Да. Идеята е да разпространим информацията и всеки с малки усилия. По принципа предай нататък. Всичко е възможно. Да. Ако имате да разкажете за някой случай, който много сърдечно ви е докоснал, във връзка с тази дейност, която така или иначе е част от ежедневието ви. Всеки не бих си позволила да давам оценка на по-трогателна и докосваща история, защото за нас може в един момент да са много случаите и да се превърне, ако щете, в статистика, но за всеки един човек това си му е съдбата и си му е най-важното нещо, което му се случва и най-страшното нещо, което му се случва. И в тази връзка всеки случай те докосва, особено тогава, когато има намесено дете. Да. Това е много сериозно посегателство върху личността и върху всички тези наши мечти като момичета, които сме имали за голямата любов, за стабилното семейство, което в един момент се разрушава. Марти, ти? Да. Наистина. Не можеш да кажеш това е по-най или някаква така класация се прави. Това, което много ме впечатли преди 13 години, когато бях в Белгия, е, че главната прокурорка, жена, излезе по телевизията и говори точно за домашното насилие. И каза, че Белгия е една от началните места по домашно насилие. За мен винаги Белгия е била Брюксел, Европа. Изобщо не можех да си помисля, че има такова нещо. Оказа се, че има. И то много сериозно. Значи, това е много сериозен проблем. Това са около 184 съобщения за домашно насилие на ден. Се получават. Гледах и статистика. Случаите са се увеличили от 2020 до 2024 за 4 години с 30%. COVID, може би има отношение. Абсолютно. COVID със сигурност там избиха много неща по време на COVID и домашното насилие беше много голямо. Така че това, въпреки невероятната
така много добре регламентирано, законова рамка, организирано, да се подпомагат жертвите. Също се говори, вече се говори много по тази тема, открито. Преди 10 години, 15 години изобщо не беше така. Дори в България забелязвам, че все повече и повече се говори. Просто случаите стават все повече. Може би пък и защото жените, това може би е хубаво, защото стават повече, защото започват да се обаждат. Да, така че нали, това може би е също основният момент там. Така че не знам, много е трудно да кажеш някакъв много такъв случай. Аз днеска отново така имах контакт с едно момиче от ромски произход на 18 години, което се оказва, че е дете на разведени родители и от 10 годишна възраст бива отглеждана от баща си и е била при майка си също във Франция, която живее и също е била жертва на домашно насилие там и се връща тук. И просто това е... Да. Дори днес, в днешния ден, аз просто случайна среща и се оказват такива нали, такъв контакт. Така че не знам, мен лично днес това така много ме съдбата на това дете, което в момента се опитва да си завърши образованието тук, учи за как се казва? Да. За момиче избрало мъжка професия също. Да. Нали, така с амбиции, въпреки живота, който е имал. Така че, според мен, върху това трябва да се фокусираме, не кой какво е преживяла, как да излезе от тази ситуация и как да помогнем най-вече на тези деца. Защото така аз акцентирам най-вече върху това, че да, жените са жертва на домашно насилие, но реално погледнато децата са наистина най-големите жертви, защото те, ако една майка реши да остане в такава ситуация или да се върне, след като е била в дом, да се върне при мъжа си, тя повлече децата със себе си и те нямат избор. Тя е тази, която има избор да се върне или да не се върне, но децата са тези, които до определена възраст правят това, което родителите. И дългосрочните последствия са за тях. За това говоря, да. Защото те всъщност ще бъдат следващите жертви, които могат или да се превържнат или в насилници, или в жертви. Да. Именно тук може би е нашата работа. Така да им подадем ръка на тези жени, че не могат да се върнат пълноценно в обществения живот и да се чувстват сигурни в безопасност и да не бъдат обвинявани или стигматизирани. Тя е глупава за това, така и се е случило в живота, защото... Да им се върне доверието към мъжете, защото живота продължава. Ще срещнат следващия и да не са предубедени, че всички са такива. Това също. Ами тези жени определено не са глупави. Аз пак ще се върна един случай, който разтърси цяла Белгия и в момента вече втора година се води съдебно дело. Там беше убита жена, която беше кметица на града. И е жертва на домашно насилие. Да. Така че тук няма глупави умни жени, няма образование, няма от какъв произход си, от каква националност. Да. И ако може да ни кажете какво можем да направим ние конкретно като клуб Варна Марина, за да бъдем полезни в тази дейност, като заключителни думи. Мисля, че всъщност сте съвсем на правия път, като начало на инициативата, която разбирам, че е една от поредица срещи, които предстоят, защото по този начин дейността на всички организации и възможности за града ще бъдат разпространени сред хората, които биха имали нужда от тях. И смятам, че всъщност заедно по пътя ще намерим и отговори на този въпрос, как можем да изведем тази инициатива още по-напред и още по-нагоре, за да бъдем още по-полезни. Да, и да не чакаме само 25 ноември. И да не чакаме само 25 ноември, да.
Благодаря ви за срещата. Беше изключително обогатяващо. Не, благодаря. Да. И аз Благодаря за ви поканата. благодаря. Все пак ние сме жени. И ако днес с това, което ни споделихте и ни насочихте вниманието, можем да подадем ръка на една жена, на една майка или на нечия дъщеря, утре жертва, днес, ако всяка четвърта жена е жертва, утре може да е всяка стотна, хилядна и Всеки ден тенденцията да. по-малко. Трябва да се говори, като всичко. Така да стане ясна Да, ситуация. но според мен интересът трябва да се възбуди, защото сега виждаме днешните деца и млади хора какви неща ги вълнуват. И всъщност новия телефон те го смятат за придобивка, а не за начин, по който могат да бъдат контролирани. Така че трябва по някакъв начин да си пробим път. Предстои. Да. До нови срещи.